Говорит Йордан, передам сведения из Руси. Йордан Стайков, полчество Николаевич. Это ясно уже всех. За кой под выговора. И гледам таблите ми се разбъркват. Може да е нормално, но имайте пред фактически действия и всичко. Да се слушат главно думите ми, ако има корекция в последствие, защото също има информационно всяческо влияние върху мен, давление. Така че изчистваме малко по малко нещата. Другото, което исках да кажа, ако има някой клип, който не съм успял да кача в някоя медия, защото ги споделям на куп, наляво надясно става обарквация, моля ангелчетата да ги споделят и превеждат. Какво друго? Имаше още нещо. О, да! В различни часови зони ми се позволява и не позволява да гледам руска телевизия, което явно, имайки предвид, че съм и дори да бидейки общност или обединение или съюз на суверенни народи, там пак фигурира Украина, така че явно в тая част, където и някои други, които може би Грузия, не знам ли, Прибалтика, там където са забранените и малки мършички. Мога да го приема до някаква степен, само това да бъде естествено процентно съображено, че е, трябва да бъде, нека кажем, минути или час, не знам, им нещо такова от общото денонощие, защото говорим за нещо в крайна сметка. Дори в съвета на 9-те сме 99% сме с моята позиция. Следователно, не мисля, че всичко казах. За доходите, най-важното, за което почнах клипа, също е много ясно обяснено как прогресивно да се увеличат точно спрямо, значи пропорционално, в случая може би обратно, намаляването на ДДС ставките. Обяснено е как да стане целият процес и също е обяснено за базовия, минималния базов доход, обяснено е за колективните трудови договори между браншовите отрасли и тяхните представители и всичко останало.